ентусиазъм, ерудиция, отдаденост. С тези думи описва доайена на учителите физици Руска Драгнева. Сред колегите си тя е легенда. Създава първата школа по физика, в която се занимава с талантливи млади хора. Успехът им е главозамайващ. 17 от тях участват в международни олимпиади. Руска Драгнева е ученик, а след това и преподавател в математическата гимназия Баба Тонка. В месеца, в който се навършват 100 години от рождението й, ръководството на елитното училище почита паметта й. Лично съм я виждала и съм разговаряла с нея в края на 80-те години, когато бях ученичка, и твърдя, че тя до последно работеше с изключително творчество, ентусиазъм и търпение с учениците. Дори на 80 години се занимаваше с смятане на задачи и с подготовка на ученици. За своята дейност Руска Драгнева е удостоена със званията народен и заслужил учител. Възрожденският и дух си припомниха всички присъстващи на своеобразния помен за нея. Нейното дело има и последователи. Учителите по физика и астрономия Даниела Иванова и Диана Йорданова направиха презентация за Националната олимпиада по астрономия в Киргистан. Те достойно продължават живота на школата Драгнева и заедно със своите ученици и казват: «До земи ти се покланяме».